Ехо, ми, май да почнем. Предполагаме, нали, смисъл, че може би още хора ще дойдат. Сега, мисъл, малко е по-интересно като... Да, сложил съм микрофон, защото записваме за тези, които не са дошли, понеже голяма част от хората са на море, и то май е разбираемо, понеже аз утре пътувам, да. И по-скоро да го запишем като звук и като картина. Значи аз на някой от вас на последното събитие казах каква е идеята, каква е целта. Общо взето последната година, май след нова година някъде го решихме, това, което е наистина Data Science Society да стане цяло доброволческа организация. Вярно, че се случиха доста неща, в които да накарат това сега да го направим. И общо взето до сега имахме първа среща. Може би да, само да покажа аджента на самата среща, понеже е малко по-различна. Искахме, в смисъл, идеята е, че всеки един от вас ще участва. Нали? Идеята за една доброволческа организация е, че всеки един под една или по друга форма трябва да... В смисъл, той не е, че трябва, за да е доброволец, той по някакъв начин вярва в това, което прави, интересно му е и е склонен да отделя някакво време. Вече идеята е въпрос на баланс, какво, къде, как. И нали, по-скоро това е самата идея на цялата среща, да се види кой в коя посока, какво му е интересно. До сега на първата среща, която... Да, може би точно това ще направим едно overview на първата среща. Да попитам колко от вас прочетоха фидбека от първата среща. Просто ми е любопитно. Нещо като имейл имаше. Да, окей. Okay. Аз съм също. Двама, трима, окей. Okay. Добре, понеже пратих покана на всички, сега питам, за да знам. Ехо. Добре, значи ще минем... Върху това идеята на първата среща беше, наистина събрахме колко 10-12 човека бяха, с които под една или друга форма сме работили в близките 4-5 години, да кажат неща, които виждат смисъл в това, интересни са им, склонни са да отделят някакво време и виждат синергия в това да работят и с други хора. След това, другото, което е на брейнсторминг сесията е да е брейнсторминг. Ви ще видите каква е насоката. Общо взето всеки ще се сформират екипи, всеки един от вас ще се намери място в екипа, който смята, че му е най-близък, най-му е близко до сърцето и е склонен да отделя някакво време за това. След което очакваме всеки един, те ще бъдат около 3 екипа, да представят резултати от това, което са избълвали, изгенерирали. И евентуално за следваща среща се разберем. 5 минути, ама аз мисля, че може и под една минута да бъде. И да, и нетворкинг. И нетворкинг. Отзад чакат. Да. Сега, от срещата, която бяхме, която си говорихме, аз може би това ще го прочита. Т.е. за да не търпи някакви интерпретации от моя страна. Популяризиране е това, което виждаме за Data Science Society, това, което хората вярват, че им харесва, е популяризиране на Data Science и повишаване на знанията в областта чрез поделяне на опит и умения и работа по open source проекти в общо значима полза, заедно с съвместно партньорски организации с domain knowledge. Мисля, че да, то е ясно. Да създадем място, в което хората да споделят и да учат. Това, което излезе като основна мотивация на хората на тези от първата среща е, че нетворкинг ефекта или това да работят с хора, които са им близки по интереси, нали, по тема, по знания, което имат, принадлежност към приятелска среда за учене и споделяне на опит, работа по решение на проблеми с каузи чрез данни. Нали, това, мисля, че ние за това всички сме тук, защото ни е любопитно да ги чувъркаме тези данни и да извличаме какво ли не от тях. Съпосочност или намиране на съмишлици за работа по проекти. Нали, тук това излезе, че да, няма какво да го споделям. Т.е. ако искаш нещо да правиш сам, е много по-трудно, отколкото ако сте 5 човека. В смисъл, е simple, е знатна. Дали ще са някакви нови неща, дали ще пробвате някакви нови технологии. Другото е работа в партньорство с професионални организации по общи проекти. Това излезе като полза това да се работи с различни компании, които така или иначе, факт България, има да догонваме другите. И в смисъл така и те правят иновации. В смисъл като работите с други. Това е линка от файла. Мисля, че... Няма ще отворя. Остана още нещо. Аз понеже...
не знаех, че никой не го е чел. Някакви идеи за проекти, които излязоха. Идеи за проекти, това е workshop на всяко тримесечие. В смисъл, казвам идеи от хората, които ги изгенерираха. Значи, workshop на всяко тримесечие, тренинги, публични лекции, регулярни месечни митъпи. Подобно, да, на срещи на DevBG, което ни така или иначе правим под една или друга форма. Групи по интереси в различни тематични направления, разработване на библиотеки, софтуерни инструменти и други в рамките на група по интереси. Локална Data Science конференция, годишен Scientific Data Science журнал. Само конференцията с Дейтатона, предложена с Дейтатона. А, окей. Пропуснал съм нещо. Предложена с Дейтатона, в смисъл да са едновременно. А, да, това, което, нали, доста често виждам, че хакатони се случват заедно с конференция, да, окей. Годишен, да, журнал, статии с изкомуникирани резултати от всяка инициатива, вебинари, споделяне на онлайн ресурси, работа съвместно с професионални организации. Тук, примерно, различни лаборатории за решаване на обществено значими проекти. Знаете, работили сме по доста такива неща. Ключови дейности, не мисля сега да минавам... Само преди това искам да кажа, по повечето от те, ние така или иначе опит някакъв имаме натрупан, вече сме го правили по една или друга форма. Да, но сега искаме, да ги насочим изцяло. Да, в смисъл, това дойде от хората, нали? Смисъл, да. Не се опитваме да кажем какво сме правили, по-скоро какво хората предложиха и какво от тези 10 човека. 15, ако ви... Да, някакви въпроси до тук. Давай. Но, въпреки всичко, само за запис ще повторя. Предложението е да се раздадат и да се видят, хората да видят по-конкретно този списък с дейности. Ние така иначе след малко, като влезем в брейнсторминг сесия, до голяма степен това ще бъде достъпно или ще бъде видимо. Така че може да го гледат. Да. Така че продължаваме. Да, ключови дейности, но това реално може да са, смисъл не са, не мисля, че е толкова, смисъл има комуникационни. Да, смисъл това, което излезе от всичките неща, ние като говорихме, че по-интересно би било в три основни направления се фокусираме. Самата организация вижда смисъл в това и едното от тях е нетворкинг, т.е. да се продължи да се работи върху това, да се създаде такава среда в България, нали, в която формите могат да бъдат различни. Аз тук сме ги описали, нали, може да са митъпи, дататони или мини-конференции. Общо взето всички, предполагам, се чували за дататоните и за митъпите, които правим, и мини-конференции. Чакай малко, кой не е чувал за дататоните? Има ли някой? А, добре, хубаво. Всички са чували. А кой не е участвал? Кой не е участвал в Дейтатон? Охо, ето пазара е тук. Не, окей, Дейтатон е супер яко нещо. Да дай му тази. Да, ами тук това, което ние виждаме за Дейтатоните, за миналата година направихме 4 такива. Сметнахме, че може би удачно се случва един път в годината, да има някаква радост покрай това, смисъл да е някакъв фест, ако щете, нали, смисъл да е нещо. И комбинирано с конференция готово. Да, да. Принципно до сега една мини конференция сме правили, но в смисъл беше преди 2-3 години. Добре, другото е за обучения. Реално тук това, което излезе, може да са въркшопи, обучения, т.е. тренинги, работа с университети, примерно до сега с лятно училище, което сме правили. Опитваме се по някакъв начин да помагаме там, където някакви университети имат желание, нали, примерно в Стопанския, по някакъв начин помагаме. И също така платени обучения излезе като коментар. Според мен Data Science сайт е правилното място, ако трябва да се правят такива обучения. Най-малкото можем да дадем разнообразие от хора, разнообразие от експертиза и може да се получават доста качествени обучения и имаме някакво запитване, не едно. И в такъв случай е win-win ситуация и за експертите, и за искащите. Другото, което излезе, е работа по каузи. Тук са вече open source проекти, проекти с кауза. Това могат да бъдат... Аз не знам, що се биво бегем за в главата, но ако ще и това, което правихме за замърсяването, това, което с OntoText правихме
за обединяването на поръчки, обществени поръчки с търговския регистър, в смисъл доста неща. Да, но... само искам да кажа, че тук се включват, малко сме ги обединили, но така е по-разумно, включваме и вариант open source проект, който развива нещо полезен, полезен продукт, просто има и даже там си мислиме, че има много възможности. Събират се няколко хора, които искат да допринесат за нещо общо, примерно AutoML или Data Engineering или каквото е там, и заедно работят онлайн в някакво репозитори, което сме подготвили. И малко по малко се получава, пак е кауза в този смисъл. Да. Open source проекти, да. Да. Че, да, някакви въпроси. Мисъл, питайте, общо взето, то сега е момента, като сега може би аз тук тези неща, които съм написал отдолу, за всяко едно от направленията си мислихме какви са евентуално ползите за хората, какво виждат това. Нали, общо взето при нетворкинга, това, което е готино за хората, които участват, че те реално ще имат доста голям експожър, т.е. експожър към нашите ментори, експожър към, не към нашите ментори, ще бъдат към наши партньори, в смисъл възможността за достъп до хора, които или са рядко в България, или е уникално да се среща с тях хора, които имат доста експертиза в дадения домен. Също така, в смисъл, друг тип е профил, нали? Общо взето, идеята е, че това до някъде е свързано и с ивенти, до някъде е свързано и с координация, до някъде е свързано с това да успяваш, да, в смисъл, чисто и някакви soft skills умения. Нали, принципно това, което видяхме, че от годините до сега, за експерти, които са примерно 5 или 10 години, не им е толкова интересно това. Мисъл, но за по-млади хора, които искат да навлязат, е доста мотивиращо това да се срещат с такива хора. Даже с Денис си спомням, че тук като придобие навика да ходи да ръчка тези експерти, и беше много така причупващо, нали, смисъл, той е експерт, той е там, нали, смисъл, да, викам, да, ма трябва да се разберем нещо. Казвам, че това е предимство за нетворкинга, за обученията тук вече, нали, малко или много би трябвало да са хора с малко повече опит, които се чувстват по-комфортно да представят, да разискват различни теми. И другото, което е за работата по каузи, това е хубавото му е, че базирано на твой интерес. В смисъл това, което е интересно, важно за тебе, което виждаш смисъл, което е любопитно. Примерно сега някакви неща правя в Computer Vision. Нали, в други нормални условия бих казал, дай те направим, нали, в направление за Computer Vision. Знам, имаш някои хора, му бяха проучвали. Просто давам пример. Нали, единственото, което е, може би, по-трудно е, че покрай това трябва да се сформира някакъв екип. Хубаво е да има няколко човека. Нали, в смисъл, не можеш да казваш, аз правя еди какво си, съм сам, нали. Нали, смисъл, това, но то до някъде и това трябва да го подкрепим, нали, за това като society заедно, да видим кои неща са интересни и върху какво може да се прави. Нещо? Питанки? Прекъсвам за питанки, защото да, реално май няма. Или има, всички са... Може би да се каже, че тези направления, три, които сме идентифицирали, са до някъде са свързани. Хората, които работят в едната, се налага да работи с другите. Например, ако имаме работа по каузи, оттам потенциално излизат кейсове за Dataton. Или когато говорим за обучение, обикновено това е свързано с организация, с подобна на митъп. Така че тези хора не са отделени физически, те са същите хора. Да, просто опитахме някакъв фокус да има смисъл, да. Кой, къде, как си го представя, защото е някакси по-лесно на хората, колкото по-е структурирано. Това, което имаме, смисъл, това искахме да видим, нали, какво можем да сложим на масата и смисъл, общо взето всяка една от групите. Това, което, нали, е свързано и с брейнсторминга, е реално идеята е, че всеки един от вас да си помисли в коя група най-би му паснала. И реално следващата стъпка е да се разделим на три екипа и ние ще разкажем, нали, какво точно. Нали, смисъл всеки да види къде се чувства най-комфортно. Да. Това, което имаме и това, което искаме, може би, смисъл, то не е искаме, просто е нещо, което е хубаво да се съобрази. Нали, до сега сме се пробвали доста върху това да създадем онлайн час, онлайн присъствие. И едното от нещата, в които вярваме, е чисто като комуникация,
Нали, имаме GitHub, който вярваме, че open source културата трябва да се прокламира. И нали, това е GitHub. В момента може би имаме не знам колко проекта, но реално това да е мястото. DataChat е другото място, което мислим за колаборация и комуникация, понеже всичко би се случило доста по-лесно, ако всички хора са на едно място. Пробвали сме с доста канали, от Messenger. Реално са пробвали всичките. Google, няма канал, кой да... Slack. Да. И най-накрая си направихме наш. Да. DataChat, той е базиран на RocketChat, open source еквивалента на Slack. В смисъл, понеже с Slack са и ни разправи и накрая просто, да, Марчев каза, без тия глупости. Да. Давайте това. Относно промоция, може би сте забелязали, не знам дали следите всичките от тези канали, но общо взето това са не всичките канали, LinkedIn, Facebook, Instagram него имаме, в Twitter имаме доста, в YouTube и SlideShare реално имаме може би най-много видеа, доста имаме презентации, почти всичко ни е там. Може би по някой път попадате на тях, ама не знаете, че са от нашия канал. Като тук идеята, че всичко това е на разположение на всяка една от тези направления, които... Да, да, защото това е идеята. Нюслетър, това е имейли, които пращаме. Сега другото, което имаме, е платформа, която е за онлайн състезания. Онлайн, да, онлайн глобални състезания. Сигурно не може да дойде. Антуан, да. Другото е за ивенти. Идеята е, че имаме, да, видяли сте, смисъл, имаме платформа, където могат да се пускат ивенти за стати. Може би другото, което е по-интересно, защото може би толкова години работим, е въз основа на физически места. Имаме, нали, места, както, нали, заедно с Limpum, Telelink и OntoText, които по една или друга форма на подкрепят, но имаме физически, къде да се срещаме. Освен това имаме други организации. Знаете къде сме били, Софийския, общо взето, имаме и малък офис, който двама-трима човека, ако искат, смисъл, могат да се включат. Просто казвам какво имаме на маста, с което слагам за всяка една от групите да знаят върху какво да мислят. Какво относно брейнсторминга? Марчев излезе, но да. Добре, в смисъл това, което планираме да е в рамките на 40 минути, нали, доста се чуихме за колко време да е, но идеята е, че малко заради брейнсторминг трябва да ви е и на зоната на комфорта на ръба. Общо взето да е, нали, да не сте толкова, да не се чувствате толкова комфортно, сформиране на групи. Общо взето имаме предложение за три локации. Едната е при масата отзади, другата е където е Жоро, там, да, и третата е на другата маса в ония край. Start boiling, да, в смисъл идеята е, че трябва да... Моля? В интерес ли си, аз го оставихме го така, choose location, списал, че имате свобода на избор, но степените на свобода тук са малко, така че има общо 4 степени на свобода, така че за 3 групи има къде. Но... Да. И това, което ще искаме, нали, както ви казах, освен представянето, и да го има записано някъде онлайн, за да можем да го пратим като фидбек след това на хората. Най-лесно в един Google Drive, просто в един документ. Да, може би в един Google Drive, просто когато брейнсторвайте, имайте го това в предвид. Може би май нямате компютър, добре, ще трябва ви... Телефони. Добре, може и с телефони. Сега, Марчев, добре, значи основните очаквания и това, което се представяме след като се разделите, е, аз това ще го оставя да го виждате, реално да измислите какви цели за даденото направление от тези три обучения, работа по каузи и нетворкинга. Какви цели ви виждате, че са адекватни? След това някаква разбивка на задачи, които си представяте, нали, за да може да се влезе в някаква конкретика. Нали, това, което смятате, че е адекватно и релевантно. След това е хубаво и изпълнители. В смисъл кой би застанал за това. Нещо, което смятаме, че е доста важно, е комуникацията, и затова сме сложили в три посоки да се помисли. Даденото направление, как би комуникирало вътрешно,
как би комуникирал в Data Science сайт, т.е. те като част от единия пилър, да кажем, по какъв начин биха давали апдейт за останалите, за да могат всички горе-долу да знаят какво случва. И другото е извън Data Science, понеже така или иначе, според мен е много важно хората, които допринасят, работят и правят нещо готино, те по някакъв начин да бъдат похвалени, по някакъв начин другите хора да разбират, че те правят някакви готини неща. И, смисъл, за мен това е много важно да знаем и извън Data Science как се представяме, Data Science Society как се представяме да се случва. Друго, което сме видяли с времето, защото вече Data Science Society е на 4-5 години. 5 години. 5, и повече път. Да, смисъл, не са малко, минали сме доста, да, Антуан, му гледам. Ох. Да ти даваме на тебе. Еми да, изглежда трудно се намира локацията. Другото е това, което видяхме, че за една доброволческа организация е много важно да е много ясно изчистено за доброволците, кой по какъв начин се онбордва, т.е. какво очакваме от него. И съответно всички от нас, тук мисъл, дали ще се появи дете, дали ще се появи нещо друг, смисъл, нормален, живота е такъв, но по-скоро да е много ясно, ако един човек е поел някаква отговорност, че той, примерно, има поредица от стъпки да каже, да, вижте, сега аз повече не мога да отделям време, защото си сменям работа или ще ходя някъде. Нали, смисъл, това до някъде е окей да го помислите. Ако има някакви въпроси за изясняване, може би е хубаво да бъдат записани. Сега, относно отговорници и лидери, това с Марчев доста спорихме, защото той каза, добре, то тук, ако има изпълнители, ако има отговорници и лидери, идеята е, че това е доброволческо. Смисъл, не е моя организация, не е на Марчев организация, смисъл, това е нещо, което правим в личното си време. И до някъде е хубаво да е ясно, че има един човек, който един или двама или трима, които решите за даденото направление, под някакъв начин координирате тези измислените задачи. Това, нали, в бъдеще, смисъл, след като, смисъл, това, което правим, е не от следващи срещи, е това с формирането на NGO-то. Нали? И реално тези хора реално ще бъдат и част от управителния съвет, да. Просто със смисъл. Това реално според нас има смисъл. И хубавото е, че то може да бъде на ротационен принцип. Тоест някой сега участва, след това е друг. Нали? То това е силата на доброволческата организация, че хората могат да се ротират. Нали? И всеки може да участва. Знам, че е сложно и какво... Върни се вече. Предишния слайд е това е. На тази тема сме да се разделим. Само тук ще дам един съвет, понеже, както Сергей винаги много систематично е разбил много подробно, моя съвет е да мислим baby steps. Тук не е мястото сега и изобщо в този момент да виждаме едни големи неща, които ще построиме и вдигнем. Така или иначе вече сме правили много. Това, което ние мислим, че точно за това му казваме ново начало. Почваме по-доброволческа организация, по-доброволчески, по-отворена организация, което означава да си намислим еди си колко неща, но да ги изпълним. Това е важното. Така че по-хубаво да измислим нещо изпълнимо, отколкото, нали, някакви фантазии, които никой не може да изпълни. Това ми е просто съвет. Да, може би точно това. В смисъл, предчупете го през вашата призма и... Ако тук не може да го направим, значи за сега чака. Да. Ами добре, т.е. чакай, 40 минути от колко? Само дай да ги разделим кой къде е. Ами добре. Да, въпрос е, ако има казвам. Давайте въпрос, да. Предложение? Да. Да ги покажем. Аха, разбрах, така ще направим. Добре, така ще направим. Добре, да. Така ще направим, само че няма нужда да завърти, понеже те вероятно се не могат излед от главата. Ей, там, понеже по-широко ще бъде нетворкинга. Добре. Две да е при Жоро и три там, да е в ония край. Да, обученията ще стоят прави и е там малко повече. И да. Работата по каузи е там отзад. Ако искате, може, разбира се, групичката като се бъде да седне където ще след това. Има. Въпрос е да има и маса някъде. Да, да има ясно. Кажи, има въпрос или коментар. Добър въпрос. Ама в момента не сме на тази точка, но по принцип дейностите, които дори в момента правим, към тях има интереси да се включат компании. Ние в момента сме в партньорска организация.
И начинът по който до сега сме го правили е същи. Добре, да ти отговоря на въпроса. Да. Зависи от самото направление. Общо взето е с спонсорства. Да. Е за тая първата част. Митъпите, дататоните, до сега, което сме работили. За обученията има и платени обучения, които е въпрос на интерпретация от хората. В смисъл в каква посока. Има и неплатени. Или фирмено. В смисъл има различни работа по каузи, си е работа по каузи. Общо взето, може би част от това как да се финансират, може да бъде и част от брейнсторминга сега. Да, това е добър въпрос. В смисъл, готин е. Принципно, едното от нещата, което мислим е да почнем и това с патрони. Патреон. Патреон, да, че аз тези патрони ги разстрелях. Да. Юли беше тръгнал да пита нещо. Въпросът беше за финансирането на организацията, но в контекста на отговора няма да се разбра какъв е въпроса. Кажи, Кейси. Въпросът за хора като мен, които не са решили в колотрите да отидат, може и съвсем бързо така шоу в хенд, стабилен нетворкинг, че казваш да разберем какъв размер на групите. Може, но аз си представях, че като кажем 1, 2, 3 и всеки отидете, ще се видите. Добре, а сега не дай лош пример, защото всички ще стоите, ще чакат. По-хубаво си го измислете, което веднага и отидете там. Да, кажи, въпрос има. Може да не е на място, ама за срещата от тук на тази. Ще се събираме на 10 различни групи. Не. Добър въпрос. Да. Разбрах, въпросът беше много разумен. Когато става дума за организационни срещи, понеже ти това имаш предвид, за организационни срещи, другия път организационна среща един вид продължава от същото место, където сме спрели сега и групите се. Отговор е, че ние имаме поне още две срещи, в които трябва да работим така заедно, които са едната среща е следващата, която е по-организационна, обобщаваща, конкретника и така нататък. И има едно нещо, което ние рано и късно трябва да го направим, по-скоро рано, е учредително събрание на NGO-то. След това аз си представям, че вътре работата, разбира се, изисква координация помежду си, между различните центрове, но като цяло те си организират кое как. Тогава, когато е необходимо, се срещаме, разбира се. Да, може би това. И това ще го видим. Това, което си мислих, може би удачно веднъж месеца събират всички, може би, но това до някъде нека хората го. Да, да видим как ще го видим. В смисъл, дали може би част от митъпите и на час ще бъде и апдейт. Примерно, и след това ще бъде митъп, който ще говорим за финанси, ще говорим за журналисти. Така го мислихме, по принцип. Да, но по-скоро, нали, тук вече както ние го измислим. Нали. Добре. Въпрос или да почвам? Добре, сега в такъв случай пак припомням. Нетворкинга е и там. Има лище с... Ние все пак сме осигурили нещо за писане. Обучение е някъде и там. И работа по каузи, open source и special interest groups и така нататък е в дъното до хладилника. Иш. Добре, и като отидем там вече, местаме кой където. Ами давайте, готово. Като аз ще оставя тук, какви са целите? Какви са очакванията? Добре.